Здравейте на всички! Чудя се, какви професии има на български? Имам идея, сега ще ви покажа. Човек, който работи в училище и преподава на деца, се казва учител. Човек, който лекува болни хора, се казва лекар. Човек, който готви и работи в кухня, се казва готвач. А човек, който не работи, се казва безработен. Ако върша административна работа в офис, аз съм секретарка или офис менеджер. Ако работя с наука и правя експерименти, аз съм учен. Ако работя в йога студио, аз съм йога инструктор. Ако ходя на състезания с коли, аз съм състезател. Човек, който прави дизайн на дрехи, се казва моден дизайнер. Човек, който шие дрехи, се казва шивач. А човек, който пише книги, се казва писател. Човек, който свири на барабани, се казва барабанист. А вие какво работите?